Вие сте с мен, Ванко Джи, поредният силен епизод за играта CryptoKicker. Ако все още не сте се регистрирали, направете го, пълна информация отдолу под видеото. И знаете, ProCryptoG е YouTube канала, абонирайте се, следете най-новите неща, от които ви показвам и помагам да печелите. Така, време е да ви запозная с новите механики и това е едно интересно подобрение в играта, което ще нанасяме щети чрез стъпки върху чудовищата. Сега можем да го правим повече от това просто да кликаме. Актуализацията вече е излязла и основната функция е добавяне на механика за ходене Move to Earn. Вече може да получите временни бустери за ходене в работилницата. Когато активирате такъв бустер, ще можете да нанасяте щети на чудовището с всяка стъпка. Колкото по-силен е бустера, толкова повече щети за една стъпка, подобно на клик бустери. Просто активирайте усилвателя за ходене, започнете битка с чудовището, отидете да се разходите или да направите тренировка с телефона си. Печеленето ще бъде не само приятно, но и полезно за вашето здраве. Ето това е просто революционно като технология и развитие в самата игра. Също така, специални и важни неща. Знаете, ходенето работи дори на закрито, включително в фитнес залите. Нямате нужда от перфектен GPS, но поради тази функция битката с чудовище трябва да е отворена на устройството. За сега сенсорът не работи правилно, когато е минимизиран, скоро ще го поправят от играта и приложението, казаха. Припомнете си пълния списък с промени и актуализации, знаете. Значителни подобрения в начина на работа на обмена и други транзакции, нови бустери заедно с нови механики за щети на чудовища, основа за стартиране на ново събитие, логика за бъдещата механика на скачане над Evolution ще се появи през 2024 година, за което ще ви разкажа повече в мои нови видеа. Редакции на логиката на събитията, поправки за редица грешки, подобрения в производителността. Използвайте новите функции на приложението, изпробвайте бустери за ходене и се развивайте през 2024 година в CryptoKicker заедно с мен. Виждате, тук промокода екипа продължава да расте, тотално регистрирани 6 човека. А сега искам да ви покажа от тук бутона Workshop. Ето ги различните видове клик бустери, Automatic Boost, Work Booster. Ето ги и новите бустери, от които може да се възползвате и за които ви разказах. Актуализирайте приложението, ще има линк отдолу в информация под видео. Там ще бъде и цялата информация как да започнете и играете тази превъзходна и невероятна игра, в която аз стартирах преди доста време, още преди да бъде създадена и съм един от ранните играчи, инвеститори и така се каже фенове на това чудо и нещо наречено CryptoKicker GameFi. Благодаря за вниманието и успех желая на всички нови играчи и тези, които се присъединяват току-що към моя екип.